Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Трансформиращо Сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започнем, имам една изненада за вас. А то е, че Кубети заедно с техните два брутални вкуса Sweet Corn и Nacho Cheese правят раздаване в техният Instagram профил. Като наградата е скандално добра. Именно Кубети Бъндъл съдържащ гейминг конзола, два свичера и два кашона, като единия е с Sweet Corn, а другия Nacho Cheese. За да се запишете, трябва да последвате Кубети в Instagram, като линк към техният профил и директно към поста за раздаването ще откриете долу в описанието, след което трябва да харесате поста за раздаването и да тагнете двама приятели. Отивайте и се записвайте, а сега да започваме с играта. Айде, монстъре! От жълтите ли си, Васил? От жълтите съм, не се притеснявай. Его жълт, не си. Знаеш какво обаче? А, не си, всъщност, няма че ми. Мислих, че ми излага. Аз съм с хубава кола. Аз съм с Италия, но Италието не става. О, не, мини. Съветвам те да ми помогнеш, мърди се! Спокойно, бе! Спокойно, аз съм с мини. Братка! Васе! Стой! Бързо! Разкарай се! Леле! То не се чувах, какво вика! Кво не беш? Айде! Помогни ми, викам! Чакай, трактора, трактора! А какъв трактор, бе? Оп, убихме трактора, вземи кива, Ная! Нашия! Тези всички измряха тука! Нашите са живи... Добре, знаеш какво? Айде, аз меням! Не знам как оцелях с тия бутулци. Ооо, човек! Даде ми Rolls Royce! Браво, ама това не знае, че едва върви това. По принцип би трябвало да е тежко, бе, как? Той е тежък, но не е мощен. Нали знаеш в играта как ги правят тези немци? Човек, абе, достатъчно мощен е, само че този малко така ме изпляска. Чакай, Васе, за тебе! Спаси! Какъв е тоя, защо, бе? Монстра, хвърли боба. Брат, всички ме гонят, чуят съм с скапан мотор. Какво да направя? Васе, от сега да ми дам бутилци. Ей, не успях да го таковам. Ето тук отпред има егата и фармачката. О! Умри! Ебе! Ето ти се сети! Ти се сети да ми кажеш! Ами аз точно преключи! Мончо! Може ли да го убиеш? За това не е Мончо. Какъв Мончо, бе? Не, пада! Не, спокойно, спокойно! Ако гръмнеш! Няма, бе! Аха, няма, аз съм падал много... пъти по тона. Между другото, червения. Чакай малко. Трябва ми поправка. Попичвам се с... За тебе между другото идва, засилил се. Бягайте. Нека идва. Ох. Къде има поправка? Някъде натам. Поправка няма за сега. Зелените заминаха, има лъжец. Ето, тук е скучи. Ебе, да, сега се появи, бе, човек. Бързо. Не! Това сменям. Браво, Василя, сега и него не мога да убиеш дори. Млъкни! Аз съм 3 в 1! Не! От него моля те, че ще си справи. Измъкнеш, Василя, браво. Е, какво да направят, си измъкна? Може би не му се... О, не! И получи едно от най-добрите ванчета! Смажеш, Василя, не го смени това. Това е щупен. То може да е щупено, но те са двама. Да, вече е един. Аре, брат, как? Как са толкова дърни, бе? Проблем, нямам хелт. Да, това ти е огромен проблем. Трябва да се махна от тука. Ето тука на скока мога го прецакаш много гадно. Чакай. Ма търси поправка, в дясно има. Да, това правя. Отгоре. Не, аз знам. Къде? Отгоре? Отгоре. Отгоре в дясно. Бързо! Не! Давай. Можеш да стигнеш. Мога. Вземи хубаво завоя, ще я вземеш, браво. Айде, бе! Къде си, бе? О, Сватур! Другото, доближи се до него, достатъчно бърз си, че да влезеш в зоната. Влез му, не бой се. Ма не така. Давай, направо. Леле, това беше мога. О, брат! Това щеше да е брутално, ако не беше с Арджентом. Нищо. Другия път. Загряваме, първи рунд ми е.
Айде, готов, пали малкият двигател. Смърт. Не, аз ще го спечеля това, няма да умирам. Аз обърках пътя. Браво. Забравих на коя посока е смяната. Injection. Injection е окей в началото. О, екземпуар, това е окей. За сега е добре. Някой ще скочи ли? Какво правят тия жгай, как те следват? Гледай как те следват. Да, виждам. Защо ходят по мен? Да ги трепим. Скачам на там, един е по таван. Отивам да го... Да се тимне малко да ги... Ама това... Братле... Шафтърле... И сега какво ще кампиш? Тук ли бе, брат? Мотор, мотор, мотор! Ева долу да убием шкибите. Ау, уау, уау, уау! Пич! Този ми направи RKO! Къде ам? Качи го върху мен! Качи го върху мен! Не! Помощ! Хлибо. Ще ме убие таратайка! Мри! Помощ, ще ме убие таратайка! А сяде? А сяде? Няма проблем. Като те хванах аз, какво правим? Е, не. Са му убили са? Не. А, не, помощ. Монстър е помощ! Не, ще ме убият. Как да ти помогна? Аз съм с ужасен буклук. Честито и аз. Аз съм с... Ха-ха-ха, то нас с какво беше, бе? Бате, стигаме гонихте, извинявай, извинявай, не искам да те убивам. Ей, тай, ей, сега си брал лайката. Ей, сега си брал лайката. О! Спри да ме гониш! Той е избесня. Намери си някой друг, бе, брат! Това поне е бързо. Обаче лошия ме... Леле майко! Леле майко, как оцелях! Чак да се самоубия заради трансформа. Монстър е? О! Жив ли си, братчето ми? Да, жив съм, естествено жив, като ме гони целият зелен отбор. Ау. Много съм жив. Ще спечеля заради тебе, не се притеснявай. Нашите умират обаче. Бате, никой това е някакъв умрял мускул автомобил, на него му дава контендър и не спира да ме гони, брат. Джестърче. Не е то. Чакай сега. Горе виждам един сладур, който сигурно те е убил. Зелен. Не, не е също. Това е техника. Той се хвърли. Мет надолу. Чки види, то естествено. Ето натам виждам зелен. Не те кампат на смените, човек. Той умря? А не, не е умрял. Смени го този. Сугой. Не. Идват. Чакай. Това е бързо неговото, да знаеш. Аз знам. Но мисля, че е леко. Аз търся този другия, къде е? Той е горе, бе, от... Не, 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 има един надолу. Е, има един долу, дед кампи, ама и той е на смяната. Сега ще види на кое е. Монстър ли ще убивате, а? Хо-хо-хо-хо! Монстър ли ще убивате? Май тебе ще убиват. Е, той ми свири как да го убия сега! Не иска да го убият. Чадо Джито е един свиня, който не ни трепе. Той е някакъв пич. Ама аз той... опитам да го накарам да се бие с нас. То бива и така, не бива и така обаче. Да, аз затова просто като го видя се блъскам с него. Не го бутам така, че да го убия, ама го провокирам да седа да ме нападне. Проблема е, че само те са живи, така че слизам да се бием. Да. Имаш 7 секунди да смениш това. Бързо. То в принцип не е толкова зле, да? Смени го! Как ще не е зле? О, Сайфър! Е по-добре. Добре. Време е за битка. Контендър обаче още е жив. Дебел! Е, ти ще умреш от него. Е, баси! Е, той не спря да ме гони, човек. То контендър е хипер бърз. И е хипер тежък. Аз с моят мускул... Мале! Мале! Ари, Волтър! По този елементарен начин. Въпросът е, че сега... Колата ми изпушва! И двете джип, двата джипа са по-мощни от тебе, аз съжалявам. Няма. Аз съм пък по-добър. Епа сега, какво правят? Това се... Нали знаеш, че дори да си по-добър, разликата между автомобилите е твърде голяма. Млъкни! Аз съм шадлата! Ма Shadow G-то не играе, ти така на практика си не е много. Да, щупен контендър, трябваше да умре, ама играта мпъгне и... Ей, напред, вместо назад. Той ме остава едно в едно. Ха-ха! Е, не! Приятелчето ми! Ма ти ще умреш сега. Как бройната... ти цели толкова зле? Аре бе! Айде бе, мачкай бе! Удри ли казах ти, че ще го убива! Мале ще кихна. Кихай, кихай за победата. Ще кихна, че... Айде още една победа! Фурия взех! Пред да го загуби. Мъкни!
Говоря за този рунд сега. Бей ми да фантом, бе, брат! Ей, мърдиш! Ей, тук има един зелен. О, видях човек с кемпер. Те не ме гони, не го с това. Умря ли този? Леле! Не знам, аз просто чакам да сменя на нещо адекватно. Лак! Тая игра е съвършена, просто не мога повярвам. Добре, убих го поне. Вай, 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 тия хора с моторите... Аз ще въртя в тази зона, докато не ми дойде време за смяна. Ей, то зеленичкия. Ти се върна страна. Ти с какво си в момента? С добро нещо. Оцеля ли? Не. С сайфър съм. Не. А, бе, брат, ти си правиш? Обелка с мене. А дори не мога го скоча. Кое? Не мога да отида на големите скокове, да отида от другата страна. Само на малките скокове. А слез най-долу. Къде има хора? Аре, брат, смени ме на нещо добро. Тука надолу има някой. Мисля, че вече мога да скоча. Добре. О. Вака срещу мен. Василе, това ти ли си? Чакай, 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 чакай. Кела. Падни! Идват ми. Бих го, бих го. Йес, направих нещо! Направих нещо! Йес! Браво, монстър е. Може ли смяна сега? Чакай, че... Мотор. Ето, мотор, дет ме уби предния път. О! Заради който ще аз се чупа компютъра. Не. Долу, долу, долу! Изхвърлен? Да, аз не ставам горе обаче. Оцеля ли? Вой, оцеля, брат! Стига, бе! Някой да го утрепе. Ти какво беше? С хубава кола съм, доста хубава. Аха. Сега ще смени. Кемпер! Ей, кола за състезания R7B, ще направя нещо със сигурност. Аре, уби го. Нашия се трансформна. Нашия се... Мале, и нямам думи. Идам да се бия, писна от вас. А, видях. И двамата сме се случили. Само лето твоята става за пътна. Ох, какво се ударих? What? Аз мигнах и не видях. Не знам. А, здравей, монстър. Мърди се, че ще се сменя. Оп, един жълт, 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 спада. Ай, дай ми кола, пят става за нищо. Мачкай, ние спечелихме. Какво стана са? Защо всички измряха като пилци? Еми, много добри, много добри. Един рунд, който оцеляха, направиха един кил. Найс. Монстър е. Назад или към централ кил? Аре назад. Ай назад, назад, назад. Към нашото си. Леле, мотора ми нещо отскочи и щяха се хвърля. Подобно нещо стана и при мен. А, даре ми друг мотор, супер. Йо, безви. Защо на състезанията не ми дава? И аз това се чуя. И двата бе, ще се пъсна в него. Ти си ненормален. Дори не го оцели. Аз... Ти го направи обаче. Знаеш как ще го изтрепя? Не можеш. Леле, за малко да умра. Остарата вето ще му утрепе. О, Вирчо! Вирчо! Иде, и аз получих нещо добро. Не, да, не, ш... Давай! Бой! Убих парата, май. Бой! Чакай, аз чистя! Чистя! Разчистване, брат ми! Аз се сдолу да ми помогнеш, моля. Чакай, чакай, чакай. Ама той то си мисли, че има шанс да ме убие ли? Леле! Бате, какво правите, бе? Вземи да умреш най-накрая, а? Боц. Убих го. Боц. И то оцеля обаче с боцкането. Знаеш, когато те оставям, ти къде изчезваш? Чакай, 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 горе съм. Ще бягаш ли? Ааа. Ооо, това го засилих. Аз се обагна! Няма, избяга. Трябва ми малко хелт. Защо се обагна, бе? Оп, идваме насам. Виж, виж, какво прави! Какво прави! Въй, какво стара, бе? Как да умра по нормален начин, като тия се телепортват, се едно са на някаква друга планета в някое друго измерение, бе, брат? Какво става тука? Трябва ми поправка, защото се бих малко и съм наранен. А! Оу! What? Перфектна смърт. Как този е по-лисък от мене, моля? Не е по-лисък, просто лагна. Айде! Ах, пак легвам на обратно и се надявам да... Надявам се пак да получа Вирчо този път да не умра по този банален начин. Вирчо няма да видиш повече днес. Добре, тогава дай ми Дикейт. Радиус. Радиус е мега андерейт. Раднете, пичове. Аз съм с Фелцер. Монстър е лана сам. Леле, как ще не ме убиеш и тя да ти извикам в лицето? А, има такова, има мистер Бин Куайла, да го убием. М
можеш да ме убие, не знам за какво говориш. Мен ли ще ме гониш, бе, дърво? Съжалявам, миличък, ама... Айде, дръвчето! Няма как да те оставя! Чакай, намерих нещо по-интересно. Shadow G, здравей, братенци. Отивам да се трансформирам. Мале, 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 моля ви се. Един червен се засилил за мен обаче. То ще се самоубие. О, да направя! Монстър е помощ! Мъпа съм! А, типа си верно се е умрял. Добре, сега той какво прави? От тук няма шанс да ме убие. Не му ли е ясно това? Сега ще умре заради това, че иска да ме блъсне. Оле! Такава кола не съм виждал! И на състезанията! Чакай. Изом. Въй, мадре мия! Махам си много. Трябва ми поправка! Нали знаеш, че в момента, който някой с добра кола те види с това нещо, ще те подгони си мъртъв. Да, знам. Ето тук има едно изтормозено джипче. Ако целя? Не питай. Трудно. Не, ти... Скраб тръг, брат ми! И сега някак си пак ще оцелееш. Е, с това нещо аз съм по-тежък от него. Това значение, т.е. Блейд. Блейд е най-упъркващата кола, която може да се представиш. Ако си ги беше пуснал буста... Той ли? Да, щеше да те убие. По принцип. Аре де! Трябва да го изпобил. Панто. Не, той ти е в предницата, не може. Е, стига де! Дай ми нещо адекватно! Избяга. А, поправка! Отивам. Моля те спри с изкапаните сирени, че ми... Убиха ме. Закачите скуката, леле. Да. Виж, рандом моторче. Той си включи... Василе, защо? Чакай малко, аз те обърках, че си джилтите, защото... И аз между другото, и аз в началото се зачудих дали да го блъскам. Той май също не осъзнаваше, че не ти е не си му приятел. Ето този, ето този. Не, шарлоджито, не шарлоджито. Чакай. Леле, умрях. Махам се от тука. Не бой се. Отивам за смяна. Няма да умреш. Той е с перфектна кола за финала. Сабре, брат, сабре! Сабуранка, мъртъв си, за тебе идва вак. Не вак, това е... Убеж, забравяй. Няма, ще оцеля. Ти си мъртъв. Няма. Мъляк умре! Трябва ми смяна! 5, нямаш време. 6, моля ти се, 3! Ай, зомби! Бих те посъветвал направо да се фърлиш. Не. Гери сега как ще оцеля до края. Имаш една мисия. Да, да вляза между капките. А те са двама че... Ле, да, той е с перфектна кола. На не, той ще пощади, той не дърня да убия. 8, 7, 6, 5, 4. Влез просто, не мога да ги блъснеш. Трябва да се опиташ да си качиш върху нерото и това е. Да. Преди да се опитваш да правиш това, качи се върху шадо. Не мога да дигнеш. Хайде, Васе, времето ти изтича. Усещаш ли? Няма. Нямаше какво да направя. Лош късмет, брат. Айде бе, за сега супер се получава на този мап без победата. Всичко имам, но нямам победа. Вау. Радвам се, че имаш нещо. Да, зараз си го тебе. Радвам се за тебе. Парагон, парагон. Парагон, монстърче. Ще ти репорта. Идвам се к тебе. Ела на там. Внимавай, че тук идва. Тодор Живков, долу! Падаш от власт! О, чакай, това така ще го... Монстъре! Ей! Такова връзно! Няма да играя повече с тебе! Дано умреш! Един рунд да не ти се получи! Не го направих нарочно. То си да. Карай зад мен още, ако искаш на конче ми се качи! Айде, карма! Брат, опитвам се да се поправя, че ми изтича... горивото. Ух, така. Лошо ми е.
Нека видим. На мен пърми е по-добре. Пинчо, брат! Пинчо! Качвай се отзад. Да, да. Давай надолу, давай надолу. Аз напред давам, не надолу. Което индиректно надолу. Ела наляво. За жълтия, за жълтия. Да, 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 аз оттам, ти оттам. Ще умра! Ей, умре. Катапалника умря. Брат, какво? Искаш да ми кажеш, че тази помика неговата форта, гадния форт, е по-тежък от катафалката ми. Чакай, аз са... Правиш същото, което аз правих на един. Брат. Добре. Идва за тебе спорта. Аз па ще скоча надолу. Не, не, падай. А. Мале, как ще гръмнеш? Чакай, това не знаех, че... Какво стана? Защо дойдоха 15 човека за мене? Ей, сега се правай. Ще зададе този въпрос. Айде, шатлата срещу целия отбор, брат! Сега е пожарна и това, ма не знам дали ще ти помогне нещо в твърто тия. Гонят те. Е, топа и червения! Куме! Идва един. Спокойно. Мале. Въй, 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 въй. За тебе са се засилили мега много. Това е лошо, това е много лошо. Е, как влезе в него? Трябва ми поправка. Он се синя, още те гони, още те гони синя. Играч, не знам дали се опитва да ти помогне като го убие него или идва по тебе, ама... Оп! Ареде! Брат, те двамата... Да, май се... Абе, този няма ли да се откаже от тебе? Споко, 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 споко. Ядем дали ще скочи. Ще скочи много ясно. Да ти е гадно, бе! Тюфлек мръсен! Къри за, къри за, къри за, дясно, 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 дясно. Направям. О, лошо. Фокус, фокус. Той е с рапид. Не мога да ти бие. Да, ма има приятел. Да, приятел, обаче може. Ооо, аутле. Е, е, как, как се задържа? Някой от нашите? Ще види, че идва да помага. Идва още един син с цикл. Обичам те, братле, обичам те! Въй! Леле, леле, братчето ми! Майко бе! Му налепя един такъв репорт, ако бяха тебе. Мале, припадам, припадам! Ще остана с тая кола, защото ми е на късмет. Скандалното е, че дори не обиждаш ти кибидите, уби само неговите. Е, той трудно ще го бие, той е много нисък. Е, не, той беше на ръба. Има пожарна, обаче. Много лошо. Няма да сменяш, не бъде биш пожарна. Не, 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 няма да сменя, с това ще остана, на късмет ми е. Трябва ти нещо тежко, пожарната ще изгаби. О, маги. Маги, вкусни тайни. Магито преди се опита да ме убие, так, нали така? Не. Нали така, маги? Ама... Идва е жълт. И ся. Много лошо. Басей. Наближава времето. Пожарата да ви изнася. Между другото, виж колко много сте живи. Да, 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 да. Е, не, пожарната нищо няма да изнесе. Бога се опитва да се жертва май за пожарната, ама не му се получи. Да, замина. О, бога, пожарната обря, пожарната обря! Не! Трупам! Леле! Айде, мачкай, мачкай! Ей! Той рунд беше брутален! Бле, мразя те! Тъмън аз съм правя нещо уникално и ти го подобриш следващия рунд, майната ти. Let's go! Леле, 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 леле. Аз съм с Фуриан. Не мога повярвам, че виждам Зентор, но аз ще остана до края с него. Тос пък. Ела в дясно да ги убием. Да, да, ела, ела. Тук има един заспал. Нали беше в дясно, бе, Васе? Е, да, да, в дясно ти от кой отбор си? Жълтите. Ми ти ли си отбор? То се враг ли? Аха. Опонент. Опонент. Ще те хоспитализирам, Васе. Искаш аз тебе да те хоспитализирам. О, там се шибат. Чеда на крали Марко. Айде!
Айре! Мислех си, че ще го направя рампа, но очевидно не. Може ли да не летаме в тревата? Разкарай се! Брат, как възкръстаме нашия? Защо не е тука? Аз сменяме, бате, и ми даде мотору. И ми даде мотору. Аре, бе, наш! Замина. Леле, тока! Обе се точно още, бе, разкарай се! Остана тука, бе! Мадре мия! Искам живея. Разкара се най-накрая. Убих някой, не знам как. Банш. Още един убих. И какъв цвят си? Червен. Аз си близна. А! За първи път си откровен, бих. Да. Айде, карма, че ме гониш толкова много. Трябва ми смяна, трябва ми смяна. Инфернус. Ти си добре. Не ме трансформира. Не мога, не, брат, точно срещу Неро ли трябваше да игра? Добре, знае защо идваш срещу мене? Ай, Тракс срещу ли не е Неро? То да беше Неро. Е, Тракс е добре, бе? Аз съм срещу нея. Ааа. За да ремонстра, е? Бате, разкарай се от нея, защото тук става много лошо за мен. Аз съм с тежко, за е сега. За моя милост. Има си ме излъга обаче, зален си. Аз чак се зачири как ми повярва. О, идваме за това защото тука. Защото няма време да проверя, защото ме гонят на прекъсна. Аз направих някого убийство и то се изписа в чата. Ела, Сладур мамин. Да, мога гледам аз убийството, докато аз игра. То се трансформа. Аре бе, брат бе. Ние сме двама. Дай ми нещо тежичко. Монстъри, трябва да утрепам. Пушка, ти ме. Махай се тогава. Вашата семка. Чакам хубава кола да получа. Къде е този? Искам го! А, това си ти пак ли бе? Разкари се, че ще те... Си взима твоята семка! Засъхни някъде! Залепни за някоя стена и никога да... Къде е синия? Искам синия! Аз съм срещу него, той е са тебе! Не бе брат, аз не съм на състезание! Добре, ето ако го. Ако бях на състезание, печелек! Ела тука! Капче! Капче! Искам да го прекина! Ама бях... Монстър е не! Ако си ме убил, след като те пощадих, те блокирам, затварям те и ти блокирам. И сега умряхме и двамата, защото си олигофрен. Ей! Пустиняк мръсен! Ама ти шо? Не вземе да набиеш спирачки по-утрано. Защото ти казах! Предупредихте! Аз не блафирах, ти си помисли, че блафирам. И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още трансформиращи сумата, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. А ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре!